Вълкът и свраката. Един ден вълкът бродел мърлушен из гората. Не срещнал никого, защото всички се криели от страшния звяр. По едно време го видяла свраката от един клон и му викнала: „Какво си се оклюмал, вълчо?“ Вълкът погледнал нагоре и изръмжал: „Ох, не ми се стои повече тук. Искаш ли да избягаме далече? Не може вече да се живее в тази гора.“ Свраката размахала криле и попитала: „Защо не харесваш гората? Я каква е хубава, пълна е с храна.“ „Абе, то нашата гора си е много хубава, ама нали виждаш, че всички са против мен? Никой не ме харесва. Всички зверове бягат като ме видят. А където и да стане пакост, все аз съм виновен. От кучетата и от хората пък мир нямам вече.“ Свраката прехвъркнала на друг клон и пак попитала: „А къде ще идеш?“ Вълкът се огледал и рекал: „Ще ида в друга гора, където никой не ме познава. Искам да си намеря място, където хората са добри и кучетата кротки.“ „Ами като отидеш на друго място, куме, ще оставиш ли тука навика и зъбите си?“ Вълкът се разсмял: „Бре, ти си била много глупава. Къде се е чуло и видяло навик и зъби да се оставят?“ Тогава свраката рекла: „Що ме така, където и да идеш, няма да си добре дошъл. Навикът ти е лош и зъбите ти са остри, та затова и всички са против теб.“